Окей. Okay. Следващото е да разгледаме какъв тип заявки може да изпращаме от клиентите. Get по принцип е изтегляне на файл. По принцип, get не би следвало да може да, на теория, в ръфицата казва, че не би трябвало да може да променяте с get заявка състоянието, съдържанието на дадения файл. Реално обаче, откак имаме динамични сайтове, и това говорим от почти самото начало на HTTP, имаме начини с сервер сайт инкуд, с някакви допълнителни езици, скриптови езици отзаде, CGI-ки, да изпращаме, да променяме съдържанието дори с GET заявка. Как се променя съдържанието? Ами като изпратите някакви query параметри и тия query параметри съответно въздействат на вашия софтуер и той се опиянява и променя състоянието си. Не е така. Поне повечето маркетинг хора мислят, че точно така действат. Поста. Идеята на поста е да изпращате параметри към сървъра, когато можете да изпращате и файлове. Основната разлика между GET и POST е, че в GET, за GET всички параметри, които ви изпращате, трябва да бъдат в основното в URL-а ви, в URL-а, който вие реквестате, докато при POST тези неща са и тук след хедерите. Разбирате ли? Тоест, ако вие имате една заявка, която е въпросителна GFR, да е какво си и така нататък, това тук са query параметри след въпросителната, ще ви върна обратно на ето това нещо. Query параметрите е тук след въпросителната. Ето ги за Google. GFRD равно на CR. И следващия. Ако искате да имате повече от един параметър, обикновено ги разделят, не обикновено, трябва да ги разделите с ampersand. Съответно, тези параметри, ако бяха в пост заявка, това тук ще да бъде само слеш и ще да имате тези параметри, ето тук е така, след гета. Ясно? Не, преди character new line, character new line, защото това ти е реквеста. Двойният character new line е края на реквеста. А как разделяме бодито от... Ти нямаш боди в реквеста, ето ти го реквеста, това ти е реквеста. Там нямаш боди, ето ти го другия реквест, не големия, това ти е реквеста. При поста това ти е реквест и е тук и така си след това query параметри. Директно на офер без да. Нищо. Сега точното описание не го помня на изус, мога да го погледна. Да. Но мисля, че беше параметър двоеточие стойност. Така. Това е основното нещо и другото, което поста може, а гета не. В поста може да му кажете, че изпращате файл, файлът е от този MIME type, контент лента му е толкова. И след като си приключите с хедерите, започва реално изпращането на файлов. Тези двете неща са имплементирани в HTTP 1.0. В HTTP 1.0 имаме и още едно нещо. Ето е тая хед заявка. Идеята е това да е аналогично на GET заявката, но за разлика от нея да не ви връща съдържанието на файла. Т.е. да ви връща всичките хедери. И за какво ни е удобно това нещо, ами тук е така, за да може да вземем всички тия хедери, но без да вземем контента на този файл, реално, не, в случая този файл е много малък не, спрямо хедерите си, ама повечето страници в момента не са по-малки от хедерите си, не е така. И поради тази причина е по-лесно, особено за по-големи файлове, картинки, видеа, така нататък, вие да вземете last modified head tag, cache control header и така нататък, всичките хедери и вашия application да реши дали трябва реално да реквестне целия файл, когато вече веднъж сте отваряли този файл. Разбирате ли? Затова имате head заявка. И другото нещо, за което доста хора използват head заявката, е просто да проверят дали сървърът е жив от другата страна. Ако отговори, всичко е наред. Ако не отговори, няма проблем. Така, другото нещо на Connect, което е имплементирано вече в дефиницията от HTTP 1.1. Идеята е да можете да се вързвате към един HTTP сервер и да му кажете
Сега обаче искам ти HTTP сървър да се вържиш към този другия HTTP сървър и да вземеш някаква страница за мен от него. След което тази страница, като я вземеш, да ми дадеш на мене, след една била при теб. Това нещо, в принцип, се нарича проксиране на трафика и се използва точно, за да може да се вързате към външни ресурси или вътрешни ресурси, към които реално в момента нямате достъп. Понякога може да се използва и за тунелиране, т.е. да си прекарате при едно OpenVPN през HTTP протокола. Интересен казус. Други неща, които дефинира HTTP 1.1 вече, Options дава допълнителна информация за самите файлове, най-вече са хедъри за частично като хедър, само че дава малко повече информация, като... Какво беше? Добре, ще сетя за общините и ще ви кажа. Трейса е... идеята му е вие да изпратите някаква заявка с всичките си хедъри и след това сървъра да ви я прати обратно. Това се използва, за да може да диагностицирате някакъв проблем, да видите сървъра дали вижда цялата заявка, дали я чете правилно. И имате другия казус, ако зад този сървър стои някакъв прокси сървър, можете с това нещо да проверите колко сървъра има по пътя, защото респонса, който ще получите, ще бъде хедерите от абсолютно всички сървъри по пътя. Разбирате? Put и delete по принцип се използват за по-специфични приложения като WebDAV. WebDAV е един вид протокол върху HTTP протокола, за да може да боравите директно с файлове, все едно това ви е файл сървър, за качване, сваляне на файлове и така нататък. Много разпространено беше едно време, за да си пуснете SVN Vision Controller основно. Най-често обаче put и delete в момента са имплементирани за RESTful API. Като RESTful интерфейса вече, дефиницията, казва какво може да направите с RESTful, какво имате предвид с put и какво имате предвид с delete. Разликата между put и post основно беше с това, че put-а може да променя multiple параметри, multiple endpoint-и едновременно. Използва се за отдалечен достъп до файлове, реално да може да качите или промените този файл. И също, когато си имплементирате пощенската кутия през HTTP, което не препоръчвам да правите никога, можете реално да си изтриете файловете или да преместите даден файл с тези заявки. Но тези неща, put и delete, са изцяло специфични за приложението, което работи назад web сървъра. Няма web сървър, който реално сам да имплементира put и delete. Има част, някакъв допълнителен модул, който сте си инсталирали за този web сървър, който е специфичен и може да хендълва тия заявки. За разлика от trace, options, connect, head, post, get, тези заявки са имплементирани в ядрото на всеки един web сървър. Put и delete? Не. Някакви въпроси? Всичко ясно? Добре. Така, малко повече информация за хедерите. Host header казах. Идеята е, че когато имате HTTP 1.1, тъй като имате connection control header, и то може да ви бъде тук calls, keep alive pipelining, ще ви обясня с малко и трите, да кажем, сървъра не ви затваря connection. След като не ви затвори connection на сървърчето, на вас ви трябва да... Аз пуснах и записа. Случва се да забравя. Така, след като направите първия си request, то е get/http1.1, след това казвате host.example.com. И след това обаче ви връща резултат сървъра, и вие след това може да направите нов request в същия connection и да кажете get/http1.1, обаче хоста ви вече да бъде example2.com. Тоест в един същ connection вие вече правите request към два различни хоста. Освен че помага да дефинирате към кой
къде на диска вие искате да намерите тия файлове, това ви помага да направите различни реквести в една и съща заявка, т.е. за различни хостове. По принцип, браузърите ви дефинират, че за един IP адрес, т.е. представете си, че example.com и example2.com и двата резолват на един и същ IP адрес, браузъра ви има лимит от броя connection, които може да отвори към това IP. Той не гледа домените, гледа IP адреса, към който трябва да се върши. И стандартният лимит е 5 connection, 5 успоредни connection към един и същ IP адрес. Съответно, вие като имате 5 сайта отворени от там, на браузъра ви горе-долу ще се опитва всеки път да използва тия 5 connection, за да вземе успоредно всичките ресурси за съответния сайт. Взима един ресурс, след в същия connection може друг ресурс за друг сайт да вземе през същия connection, ако съответния сайт е на същото IP. User agent-а понякога се прави контрол, примерно през user agent-а, супер много спам има по форуми, по wiki-та, по магазини и така нататък, който идва от някакви определени мрежи и освен това, по-често идва от точно определени ботове. Ако ботовете си сетнат user agent-а като Mr. Bot и сървъра от другата страна може да използва тия ботове, тия имена, тия user agent-и и да казва, аз за тия user agent-и няма да пускам никакъв трафик. Тоест, всеки един негов request ще му казвам грешка. Което се имплементира, ние със сигурност го имплементираме при нас, от години имаме такъв blacklist списък на user agent-и. Контент тайпа и контент лента. Тук може би е хубаво да ви разкажа малко за MIME type. Колко от вас знаят какво е MIME type? Добре. Значи, идеята е, че всеки един файл в началото, когато започва дейтата му, се дефинира какъв е контента. Говорим за binary файл. Всеки един binary файл в началото си трябва да започва с дефиниция на какво следва надолу. И в тия 4 байта бяха в началото на binary файла, се записва информация дали това е GIF, дали това е JPEG, дали това е MPEG, дали е MP3 и така нататък. И съответно, това нещо се прочита и има една табличка, файлче, в което за всяка една, за всяко едно от тия числа, които вие прочетете, има стандартно разширение, като например точка JPG, и освен това дефинира какъв е контента надолу, т.е. с какво трябва да се чете. Сега, за да е по-лесно, уеб серверите имплементират тия MIME type-ове с едно файлче допълнително, което ви е обикновено MIME.types. И в него имате за съответния тип файл, разширение, примерно точка JPG, тя се изпраща контент тайп image наклона JPEG. И се дефинира какъв е типа на данните, които вие ще получите. Което е готино от двете посоки. Тоест, сървъра, когато вие му пращате нещо, знае, че това, което вие му пращате е binary файл 1 и второ, то от тип image наклона на JPEG. Което е много удобно, за да знае, че вие като му пращате image.jpg, той може дори без да се му пратили име на този файл да си каже, окей, аз ще направя temporary име, което ще завършва на точка JPG. Което е удобно за вас, като знаете MIME type. Но обратно сървъра, когато ви дава нещо, браузъра пък знае, сега това е съответния MIME type, с коя библиотека трябва да го пасне, за да ви покаже в HTML страницата картинката. Ако е PNG или GIF-че, може да има някаква прозрачност, ако е JPEG, просто картинката ви пасне по определения начин. Съответно, MIME type е супер полезен в това отношение да разберете какъв е контента на този файл. Освен това, когато си говорим примерно за аудио или видео файлове, това определя допълнителни настройки на вашия браузър за как ще пасва видеото съответно на вашия компютър. Имате if modified since и таговете. Тези два хедера ви дават възможност да контролирате каква част от информацията, която вече сте свалили от сайта, няма нужда да я сваляте втори път. Това е удобно и за мобилни устройства. Едно време беше удобно за всичко, защото беше бавен интернет. Аз когато съм започнал 100K
беше огромна страница. Нали? Това беше цялата страница на фирмата, примерно, с всичките подстранички. Нали? Това беше толкова... Това беше лимит, който беше сложен нали, негласно от ветвице. Сега 100 кара могат да бъдат само кукитата даже. Не, не е невъзможно. Но когато си говорим за картинки, примерно все още има някакви сайтове, които казват, ами 4 мегабайта картинка не е кой знае какъв проблем за повечето хора да се свалят. Не. Съответно, ако трябва всеки път, когато зареждате една страница, да свалите 4 мегабайта, за да може просто да видите тази страница, не е много удачно. И тогава и в Modified Scenes и e-таговете, e-tag header-ите ви помагат с възможност да използвате локалното си копие и без да дълпите изцяло целият трафик. След това имате кеш контрола. Ако минавате през някакво прокси, с този хедър, когато го предавате този хедър от сървър на обратно към клиента, може да кажете на проксито дали то може да кешира съответния резултат. И съответно то после да прави реквести към сървъра, да пита променил ли се контента. Като тези неща са свързани пак с if modified sys и tag. И ако е добро прокси, примерно Varnish Nginx, при известно време все пак ще се връзва наобратно към сървъра, ако е реквестнат съответния ресурс, да провери дали има по-нова версия и да си апдейтне, локал копията. Via хедъра се изпраща обикновено от прокси сървъра, за да ви каже, че сте минали през ето е този прокси сървър и ви казва IP адреса. Удобното в една така, защо ви трябва този хедър? Защото представете си следната ситуация. Имате клиент, прокси сървър и веб сървър зад прокси сървър. Правим наобратно. Клиента се вързва към нашото прокси и реквеста някакъв, някакъв файл, примерно index.html. Нашето прокси вижда, че този файл го няма и се вързва към веб сървъра, взима си този файл, кешира го при себе си и го праща и на клиента. Не? Така. Сега, проблема обаче тук е, че сървъра от веб сървъра ни стои зад проксито и IP адреса, който вижда за този реквест, не е IP адреса на нашия клиент, а IP адреса на проксито. Съответно, като имаме този хедър, може там да видим, че това е IP адреса на проксито и знаем, че това е неговия адрес. И допълнително проксито може да му кажем, служи ни още някакъв допълнителен хедър. Готиното на HTTP протокол е, че вие може да дефинирате каквито си искате хедъри вие. Не, то няма, не, имаме някакви, които са дефинирани в RFC-та, как точно се работи с тях, но вие може да измислите каквито си искате хедъри. Като например, ние редовно сваме в нашата reverse proxy-та Higgs remote, remote IP, примерно хедър, и в него слагаме IP адреса на клиента, при което нашия веб сервер, защо му е важно да получи истинското IP на клиента, а не IP-то на проксито, ами защото обикновено в веб сервера там някъде има limitation, там се прави limitation на IP. Тоест, ако реквестът идва от IP Higgs, ние ще го пуснем, ако от IP Y няма го пуснем. Е да, обаче ако всички реквести идват само от IP-то на прокси сервера, трябва да пуснем всичко, можем да разграничим Higgs Y. Ако прокси сервера обаче е в играта, нали, конфигнат правилно, ще ни праща и IP адреса на клиента и нашия сървър от друга страна може да каже, окей, аз ако имам подаден header Higgs Remote IP, то тогава ще сетна, че Remote IP-то е IP-то, което е записано в този header. И съответно апликейшените после ще си помисля, че клиентът е дошъл от това IP. Веднага трябва да ви дойде на ръкъла тук обаче, че ако е грешно конфигнат веб сървъра и той може да бъде достъпен директно без да аксесва проксито и вие му изплатите този хедър, реално вече ще се авторизирате следващите от друго IP. Това е директна атака, която обикновено да и по-скоро я наричам misconfiguration атака, защото администратор е имал възможност да конфигурира правилно сървърите, и проксито и веб сървъра, така че веб сървъра да не може да бъде достъпен през веб директно и да му бъдат подавани такива неща. Много е грубо това. Но ако намерите такова, не може да тествате. Винаги има такива интересни открития се получават. Може да бъде конфигуриран и това хедър да отгледа само ако... Само ако идва от ето това IP, да. Има такива... AirPath се казва модула в Apache. Nginx има стандартно, просто може да му кажете от кой хедър да го взима базирано на IP-та с един мап много лесно. Така че има начин да се конфигне securely.
Просто ви казвам, че има и много лесен начин това да се мисконфигне, поради простата причина, че конфигурацията на Apache, примерно за да се случи това нещо, и вие му казвате кой е хедъра, обаче има втора опция, в която дефинирате само от коя IP-та може да получавате този хедър. И тая втора опция не е задължителна. Тоест, ако някой гледа директно някакъв туториал в How to Forge, за как се сетъпва reverse proxy, може много лесно да пропусне да копипейст на този ред, ако даже ако изобщо го има този ред там описан, разбирате. Тоест, в зависимост къде сте прочели, от кой блок сте прочели статията за конфигуриране на вашия веб сервер, на вас вече ви тръгне апликейшена и ще забравяте за проблема за секюритито на този веб сервер, разбирате ли? В повечето случаи, това, което аз съм се сблъскал с него е, програмистите казват, окей, аз съм настроил го, вече работи, няма проблеми, кризата е превентната, нямаме повече грижи. И това се случва, защото какво се получава? Web application спира да работи толкова бързо и програмистите казват, добре, ще сложим едно reverse proxy отпред, да кешира малко информация, за да не натварваме толкова нашия application. Слагат си reverse proxy-то, пускат го live и чакат да го пуснат live, установяват, че всички реквести идват на също IP и вече не могат да се логнат хората, защото от едно и също IP се опитват всички да се логнат. При което веднага нали, се мисли някакъв solution, този solution нали, слагат multi-path-а. Multi-path-а решава проблема, обаче се слага само първия ред, защото това е било първото нещо, което са намерили и е било под напрежение. И ако си мислите, че това е рядкост, нали, по-скоро това е стандарта, отколкото е да мине сериозен администратор да помисли как да настрои това нещо и го пусне. Фактите говорят сами. Accept и Accept Encoding са двата хедъра, които дефинират какво можете да приемете като информация. И от двете страни може и сървъра, и клиента да кажат не, аз приемам това нещо, аз приемам това нещо и посредата да се срещнат. Каква е идеята? В Accept и Accept Encoding и двете страни изпращат пълен списък с какво поддържат. Примерно поддържам газип, поддържам еди кова си друга компресия, поддържам еди кова си друго нещо и изреждаме с запетайки всичко, което се поддържа. След което от другата страна се изпраща това нещо и двете страни, като имат двата сета, просто правят общото, най-малкото общо, което е наистина общото между overlapping опциите и от тези вече се избират примерно най-здравата компресия и там каквото си решили. TLS, еди какво си, така нататък. Авторизацията, в зависимост какъв модул решите да използвате. Има два типа авторизация в HTTP. Едната е Basic, другата е Digest. Разликата, някой сеща се е така каква е. Digest е свързан с криптографската идея, че вие не трябва да изпращате паролата в clear text. Т.е. имате challenge response авторизация. А пък Basic-а пращате с юзер паролата в clear text. Това е основната разлика. Да, и в двете изпращаш информацията в header. Разликата просто е, че когато говорим за digest, означава, че ти имаш challenge, който изпращаш, сървърът да ти изпраща някакъв респонс и ти после му изпращаш вече резултата на паролата. Ами зависи от модула. Не? Сега ако използваш някакви хешове, които са много прости, като например MD4, не? Очевидно не е криптографски сигурно. Ако използваш криптографски сигурни хешо механизми, и това си е сигурно сега. Толкова. Така, реферът, хедъра. Това е много готин хедър, защото ви позволява да разберете откъде идва съответния реквест. Защо ви трябва това нещо? За да можете, примерно, една веб страница може да разбере по реферът хедъра дали вие сте намерили предния линк, на който сте били бил от Google или от друга страница на същия сървър, при което може да се може на вас да ви се изпрати различна информация. Ако идвате от Google, еди какво си, ако идвате от някаква друга, от Facebook, друго нещо и така нататък. Разбирате ли, по браузъра ви изпраща къде е бил последния. Браузъра не е длъжен да изпраща реферът хедъра, но повечето браузъри имплементират изпращането на реферът хедъра. Когато говорим примерно за private таба на
Firefox Incognito мода на Google Chrome. Идеята е, че тези модове казват, примерно, няма да изпращам Referral Header, няма да изпращам User Agent или User Agent ще го изпращам до абсолютния минимум, като например използвам Chrome или коя си версия или Firefox или коя си версия, разбирате ли? Това е за цел да не изпращате излишна информация на сайтовете. Да? Нещо на 32 фаунт, ако като се канекна към новия UI, който ми изпратил фаунт, а не ще му кажа към тези ми е препратил и да. Значи ти си отворил примерно google.com. Google.com ти е дал ония локейшън към google.bg. Когато отвориш google.bg, google.bg ще получи реферър google.com, след което вече ако google.bg те редиректна на някъде другаде, това, което ще получи, третото място, вече ще получи реферър google.bg с наклона там параметрите, които бяха в гета. Едно време много се смяташе си за много по-секюр да използвате пост вместо get, поради простата причина, че точно такива неща, като query параметрите, не се предаваха в реферъра, така както се предава реално между сайтовете. Съответно, ако и предавате в get параметри user парола, очевидно е малко тъпо, защото това ще влезе в логовете на съответните други сайтове, които посещавате, защото ще ви бъдат копирани от браузъра, но и без вие да знаете. Ще се запитива. Да. Така, следващото нещо, connection header, обясних за close. Keep alive, горе-долу го обясних. WebSocket. Не сме стигнали до WebSocket изобщо. Изобщо даже не мисля да не говорим за тях. Connection header просто казва, клиента, когато създава реквеста, казва connection-а ми, ще бъде close. Съответно, сървъра знае, че след като изпрати първия файл, трябва да го затвори. Ако е keep alive, сървъра знае, че не трябва да го затваря. В повечето случаи сървърите имат различен тайм-аут за различните реквести. Примерно, ако сте с connection calls, тайм-аутът ви може да бъде примерно 180 секунди. Тоест, сървъра да чака информация още от вас, примерно 180 секунди. Обаче, ако сте keep alive, може сървъра да бъде настроен да чака само 10 секунди. Ако до 10 секунди вие не изпратите нищо, да затвори все пак connection. Затова трябва да го имате преди това нещо с Keep Alive, да различни тайм-аут се имплементират в почти всички сървъри. Не, поне тези по-смислени. Pipelining. Идеята е, аз ви казах, че HTTP дава възможност да направите реквести за multiple файлове едновременно. Index, HTML, CSS, JavaScript и така нататък. Всичките неща наведнъж. При което, ако сте дали Connection Pipelining, то сървъра не е дължен да изпраща, да връща файловете, които вие сте реквестнали, в същия ред, в който вие сте го написали. Може да изпрати първия файл, после на третия файл, накрая втория файл. Така, последното нещо, Range Header. Range Header защо е интересен, защото е навсякъде го има. И е задължително, ако използвате PDF Reader в браузъра си, примерно, или ако сваляте някакъв по-голям файл. Идеята му е да кажете от кой до кой байт искате да поемете да прочетете файл. Изпращате се от клиента и се имплементира при сървъра. Сървъра намира файла, отваря го, сиква до байта, който вие сте казали и почва да чете и да ви праща информацията от този файл. Много хубаво. Обаче, Ranger ви дава възможност да казвате Multiple Ranger. Като например да му кажете, дай ми от 20 до 40 байт, дай ми от 80 до 100 байт, дай ми от 160 до 180 байт, така може да му кажете няколко речи. Но от интересните неща е имплементацията на това при сървъра. Представете си сега, че ние имаме 4 карет Range Header, в който ние можем да сваме много рейнджера. За всеки един рейндж, нашия веб сървър трябва да се задели някакъв буфер, да го отвори, да почне да пише на този буфер и да предава всеки един от рейнджовете като отделни файлове на обратно към клиента. И трябва да чака на клиента да приключи с получаването на първия файл, след това с получаването на втория файл и така нататък. Много интересна атака имаш преди няколко години, 5-6 години, при която ако изпратите рейндж хедър с много рейнджове, примерно повече от 8,
можехте изключително лесно да изведете паметта на машината. Или да прецакате Apache Web Server да спре да се сервира. Просто правите му максимум реквестите, които може да направи. И след това той няма, не прави повече чалдве и не хендълва повече connection. Просто го забивате. Достате сървъра с много проста атака. Range header, просто го правите няколко. Друго интересно нещо е, когато рейнджовете са overlapping. Не представете си, имате от 1 до 40, след това имате от 10 до 50, след това имате от 20 до 40 и някакви такива рейнджове, които са overlapping. Реално това беше много неприятна атака в Apache. Фикснаха, мисля, че в 2.2 или 2.4 беше Apache-тата. За Apache 1.0 изобщо не се говореше тогава, въпреки че все още това беше стандарта. На мен ми се наложи точно такъв модул за фиксване на тази атака да си напиша при бая години имам в GitHub репото. Тия неща са всичките проблеми в имплементацията на сървъра. Тоест, когато си говорим за security на HTTP, повечето неща там са свързани с имплементациите в сървъра и клиента. Продължаваме с хедерите. Сървър информацията, получавате информация за какво има на сървъра, като вече администраторът дефинира какво искате, какво иска вие да видите. Може да запише информация само за името на сървъра, може нищо да не ви даде, може да е името и версията, може да е името и версията на този сървър, плюс името и версията на всички модули, които е заредил, като например, както видяхме на пенчев на сървъра с мод Passenger и разни други такива неща. Локейшена е хедър, който ако имате, трябва задължително да го прочетете и да отворите вече следващата страница, URL, който е зададен там. Контент лента и контент тайпа ви го разказах. Контент енкодинга е важен за браузерите, които реално могат да хендълват контент енкодинг. Тоест, имаме текстови браузери, които тотално не разбират енкодинг и изобщо не им пука, не като кърл. Те са браузери, които правят един request и дават отговор, независимо какъв е този отговор, хендълват абсолютно всеки един файл, всеки един резултат, като binary, който ви го дава. Не, без никаква трансформация ви го дава. Примерно, да, accept звезда, звезда, обаче примерно, когато му давате, когато получавате image от сървъра, реално получавате, почвате да четете на терминала си картинката, като binary data, която получавате. Все едно сте капнали в съответния файл. Контент енкодинга позволява на браузерите, които го разбират, да знаят как да паснат съответния текст. Трансфер енкодинга казва ви на файла, ако е разцепен на отделни части, какъв тип multipath message се използва. Защото наистина има дефинирани няколко начина да разцепите един файл, когато той се изпраща. Така, тук приключихме. И следващото нещо е HTTP 2.0. Това е доста ново нещо от 2015 година. Това е производство на Google Mozilla, общата им работа, като най-вече стъпва върху един протокол, който Google много наложиха с Google Chrome. Този протокол се казва Speedy. Идеята на този протокол е много проста. Искаме да направим HTTP много пъти по-бързо. Обаче, за да можем да го направим много пъти по-бързо, единственият начин е... Не можем да спидъпнем TCP по никакъв начин. Работим върху него. Съответно, трябва да направим така, че да не ползваме бавните части от TCP, като например, да не правим втори, трети, пети TCP handshake. Освен това, трябва имате преди, че всеки един TCP handshake, не всеки един connection, ви заема по един порт на машината. И от двете страни, и от към сървъра, и от към клиента. Тоест, ако имаме един сървър, който може да хендълва 100 connection simultaneously, имаме 100 клиента, всеки един ще бъде прецакан, защото, както ви казах, всеки един от клиентите може да отвори 5 simultaneous connection. Обаче, за това, че има 100 simultaneous connection, 100 клиента, всеки един да е успял да се конекне само поведнъж. Съответно, всеки ще има само една тръба към този сайт. И даже в повечето случаи ще се получи, първите ще имат повече по 4-5 тръби към този сайт, а последните ще могат само по един connection да отворят към този сайт.
Сега обаче представете същото нещо. Имате една тръба, една единствена тръба и в тази една тръба решавате да направите мултиплексинг, т.е. да нацепите същото нещо, което правим с TCP, може да направим отгоре вътре в HTTP. Малко досадно се получава, защото ние имаме IP fragmentation, имаме отгоре TCP window-а и след това отгоре в HTTP имаме и мултиплексинга. Това как се получава? Ми нацепват се вече на хедерите са отделни части, които се наричат фреймове. Имаме фрейм за хедери, имаме фрейм за сетинги, имаме фрейм, който е специфичен за комуникация, имаме и специален тип фрейм, който е само за пинг, нали, да проверим от срещната страна още ръпли. В тази една тръба, т.е. в този TCP сокет, който сме отворили, имаме дефиниция за стримове. Всеки един стрим е от 31 бита. Сега аз това нещо ще го извадим направо хедърчето от RFC-то. Идеята каква е? Имаме дължина на информацията, която следва. Имаме тип на този фрейм, който е флагове за фрейма, стрима идентифайер, т.е. за кой стрим става на въпрос. Под стрим представете си file.png, index.css. Тия два файла са два отделни стрима. Взимаме и като два отделни стрима. Съответно, когато са готови байтовете за PNG файла и първия байт от PNG файла, ние попълваме, правим един фрейм, в който фрейм ние слагаме стрима идентифайер за този файл и казваме, окей, фрейма, неговия контент ще бъде това нещо. След това имаме друг фрейм, сега колко беше максималната дължина на съответно този фрейм, ми 24 бита. Трябва да видим 24 битов интеджер, не се сещам на какво число е, но това е максимум. Не, което включва и хедъра е този хедър. Какво? 2 на 24. Да, 2 на 24, ама какво число е, не, не знам, няма значение. Голяма работа. Така, идеята тук е, че фреймове е с различна дължина, т.е. не е статично, примерно да кажем максимума, а в зависимост от това колко байта могат да се добавят в този фрейм, толкова се изпраща. Съответно, за следващия стрим, т.е. за следващия файл, когато са ви готови данните, сървърът ги взима, подготвя нов фрейм, в същия connection просто го изпраща, като реално предхожда данните с дължина, тип, флагове, стрим ID. От другата страна, клиента пък получава информация, не, като как го получава, имаме и тия хедъри, които сме получили първоначално и в хедърите ние сме дефинирали. PNG файла ни е дошъл с стрим ID 1, примерно CSS файла ни е с стрим ID 2. Съответно, когато дойдат всички байтове за съответния стрим, ние сме приключили с всички байтове, разбирате, от контент лента на съответния файл. Не се сещате. Използваме старите хедъри, които сме имали до сега в HTTP протоколите, слагаме си ги и използваме след това бодито, което изпращаме, вече то е нацепено на отделни фреймове и тези фреймове си имат стрима ID, браузър на друга страна си вижда тия данни, дошли са и няма никакъв проблем. Готиното в тази ситуация е, че вече в един connection браузъра контролира какво да направи, като той изпраща хедъри за всеки един файл, който иска да поиска, който му трябва да покаже. Също може да дефинира кой файл му трябва по-спешно от останалите, защото когато гледаме един HTML, най-важното нещо, което трябва да разберете е, че HTML се дели на страниците се делят на HTML, който ви е структурата на страницата, CSS, който ви е украсата, как това нещо ще се рендърне при вас. Имате третото нещо, което е JavaScript, който е динамичната част на тази страница. Очевидно, JavaScript не ви е най-важното нещо. CSS също не ви е най-важното нещо. С най-голям приоритет ви е да дръпнете HTML, за да имате структурата на тази страница. С втори приоритет ви е да сложите всичките стайл шитове, съответно трябва да дръпнете всички CSS файлове. И накрая с най-малък приоритет ви е да свалите JavaScript и картинките за съответното нещо. Обаче браузърите могат да бъдат и още по-умни и да кажат, окей, аз видях, не, че в HTML, в бодито, там пише, че в началото имаш някакво меню и какви си неща. И могат да кажат, окей, пасна до тук HTML, значи ми трябва тия 5-6-20 картинки, я ми ги пусни и тях ми да реквестни,
Съответно, сървъра връща ни хедър и казва стрим 1, стрим 2, стрим 20. И тук вече виждате ли не е 5 connection-а, ние имаме в един connection супер много неща, които се изпращат as soon as possible от сървъра към нашия клиент. Което го прави изключително добър. Защо добър? Защото намаля initial request time-а, т.е. за първи request към сайта, за първ път посещавате един сайт, повечето пъти това нещо отпряка на 1 до 3 секунди, не, да заредите сайта. Ако искате да го заредите целия, по някакъв път не е по-скоро между 3 и 5 секунди, в които вие трябва да заредите. Ако клиента почака повече от 15 секунди, най-вероятно ще цъкне рефреш или ще затвори там. Съответно, за тия неща вие трябва да направите протоколите отдолу, които работят с браузърите, да дадат възможност много неща да бъдат сипвани паралелно. И тъй като реално имате бендуита, имате трабата от ваша страна, примерно вкъщи си имате 10-100 мегабита интернет, сървърът от другата страна има някакви гигабити от негова страна. Единственият проблем е, че апликейшенът трябва да направи много connection-и, за да може да вземе. Като са 5 connection-и, може да вземе само 5 успоредни елемента едновременно. Обаче, ако в един connection може да правите примерно 100 паралелни реквеста, няма никакъв проблем. И второто, ако можете и да ги приоритизирате, това вече го правите изключително бързо. Не, зарежда ви се отгоре менюто, зарежда ви се накрая чак в бекграунда, обаче всичко останало се е заредило, вие можете да си бразвате и си гледате продуктите на страницата и така нататък. Това прави HTTP 2 толкова мощно. Другото важно нещо е, че HTTP 2 е дефиниран, че всеки един от хедерите ви вече може да бъде компресен от самия той. Тоест, когато изпращаме кукита, когато изпращаме някакви хедери с повече информация в тях, няма нужда да тях да ви пращаме в clear text, както беше до сега в HTTP 1.0 и 1.1. С HTTP 2.0 може и тях да ви компресираме. Защо? Защото реално вече имаме frame хедери, този тип хедери, съответно той трябва да ни... За този тип имаме нов тип парсинг в веб сервера и в веб браузера, съответно нямаме никакви грижи с това, точно те да бъдат компресирани. Flow control е това нещо, което аз имах пред под ней да кажете кое ви е, кой файл ви е колко важен. Другото интересно нещо е, че в HTTP 2.0 вече имате и push notification. Сега повечето от вас сте свикнали да чувате за push notification на телефоните. Реално push notification-ите на повечето application не са push notification, а са application-а ви през известно време прави една get заявка или head заявка или option заявка към сървъра и сървъра му казва нямам нищо за теб. И това го прави постоянно. Съответно това ви коства трафик, това ви коства батерия, това ви коства CPU за обработка на тези неща. Реалните push notification в HTTP 2.0, когато и клиента и сървъра говорят HTTP 2, се случва по следния начин. На вас ви се отваря един TCP сокет между сървъра и клиента. И сървъра и клиента си го държат. И когато сървъра има някаква информация за клиента, изпраща на този TCP сокет от среща и на Destination IP-то информация, тук дойде информация за теб. Сега тук има един малък проблем. Ако гледаме едно мобилно устройство, един телефон, вие до момента сте били на Wi-Fi, обаче сте изгубили Wi-Fi и сега сте само на 3G, примерно. Когато сте били на Wi-Fi, сте били с IP адрес 1, а когато вече сте на 3G, сте с IP адрес 2. Съответно, вече, тъй като сте се сменили IP адреса, би трябвало апликейшена на телефона ви да направи нов connection вече към сървъра и да му каже, обаче тук е интересното нещо, може да му каже, това connection, дето правя към тебе, е реално същия ония connection, дето бях направил преди това. Използва едни session cookie-та се наричат, с които може да се имплементира информация, не, да се знае, че не, прави се нова TCP сесия, не, това е нова TCP сесия, но може да бъде същия HTTP 2.1 сокет, което е готино, защото може да го запазите с същата авторизация, може да го вържете с много повече информация и може да наистина един клиент, който се мести между мрежи, да го асоциирате винаги като един и същ клиент. Много голямо удобство в HTTP 2. В HTTP 1.1 и 1.0, реално ако application и сървъра нямат някакъв начин това да си го договорят наново, няма как да се докаже. Така, в HTTP 2.0 това даже може да бъде и сигурно.
По принцип HTTP 2.0 се препоръчва, имплементацията казва, че се препоръчва да го използвате основно върху SSL, т.е. върху TLS имплементация. Това от тази страна трябва да ви говоря, че по принцип този протокол е съответно доста по-сигурен. Дава ви супер по-бърз е спрямо другите и то не от гледна точка на това, че нещо има като оптимизация вътре за бързината, а заради мултиплексинга и flow control. Тия две неща на практика го правят изключително добър. И даже все още flow control не се използва толкова добре. Google го използват много добре, защото те са го измислили. Обаче другите браузъри все още не го ползват толкова добре. Google реално, като ви пасват HTML-а, виждат кои са важните неща в този HTML и приоритизират тези неща, тези картинки, бекграунд и така нататък, да ви се заредят първо, преди да дойде вече, примерно, JavaScript, където ги прави динамични и така нататък. Което прави изключително добро зареждането и, примерно, приоритизират задължително с най-нисък приоритет зареждането на статистики към Google и така и third party сайта. Разбирате? Което е супер удобно. Готиното е също, че с HTTP 2.0 вие от гледна точка на сървъра може да кажете кое е по-важно да се зареди също и в обратна посока може да го казвате. Добре, колко е часа? Добре, значи само още 5 минутки ще ви задържа. SNI. Имате следния проблем. SSL, тъй като започвате хендшейка директно с предаване на сертификата. Ние си говорихме, че SSL използва сертификат, chain of trust и така нататък. Идеята каква е? Вие първо се вързвате към този сървър, разбирате, правите си negotiation, коя версия на SSL ще говорите, затова утре малко по-сериозно ще ви кажа. Но идеята е, че вие директно започвате криптиран канал с сървъра. В този момент реално нямате възможност да изпратите на сървъра хост header. Изпращате му директно binary data, която е вашия крипто cipher текст. Не? Така. В една такава ситуация се оказва, че сега за да може да имате SSL, за всеки един сайт трябва да имате отделно IP. И се връщаме обратно до нивото на HTTP 1.0 20-30 години назад, защото за всеки SSL enabled site, ни трябва отделно IP. И тъй като това се оказа много голям проблем последните години, преди 7-8 години, то не е супер стар на SNI, се измисли Single Name Identifier или беше нещо такова? Single Name Identifier. Идеята е, че SNI е един нов хедър, който вие изпращате, той се имплементира в SSL, не в HTTP сървъра, а в SSL библиотеката и в клиента и в от страна на сървъра. И когато се прави хендшейка, се изпраща информация за кой сайт става на въпрос, което вече дава възможност сървъра като прави, като когато ви отговаря, да си избере сертификата за съответния сайт. Разбирате, защото основният проблем на това да имаме един SSL сертификат на едно IP е кой е файла сертификата за този connection. И избора на сертификата става с изпращането на този header, като какво се получава? Браузъра се връзва към сървъра, сървъра му казва аз съм SNI enabled, браузъра след това трябва да му каже ОК, хоста, който се опитвам да отворя е с SNI име, ето това нещо, примерно google.com, при което вече сървъра получава тази информация, нашия web сървър, и казва ОК, за google.com трябва да намеря сертификата google.com църата и да ти го пратя този сертификат. Не е така. И вече имаме сигурна връзка с съответното нещо и чак след това нещо изпращаме хост хедъра за google.com. Разбирате? При което вече ни дава възможност SSL да на едно IP да имаме супер много SSL сайтове. Искам да кажа, че до преди 2 години това беше изключително трудно, защото повечето браузъри все още не го съпортваха като SNI и си беше драма да се имплементира. Пускаш го и клиентите ти имоти от това сайта. Добре, с това ще приключим. Следващия път ще говорим вече за атаки. Това ще ви го припомня утре пак.